Може да му дава Христо, ще който бява. Не, то готино моделче много. Авиошоу на моделистите от София Плавно. Хидрошоу. Най-малкият хидросамолет тази година участва в шоуто. Дай по гръб, следващия път. Не знам дали има отклонение. Не, опитай, малко по-високо го качи. Конкуренция достойна на истинския самолет, който се вижда и той във въздуха. Да си ли го? Янци, бива връзки, ама ти направо на някакви си, даже и самолет си прочих. Яо, дръж му гъста сега. Ефектът на малкия ладур. Виж, давай. Ето го ефект. Да чинго. Flash and go е това. Пръсти му леко си го ради. Разбира се, внимава радио. Ево, камамера. Нема го хвати. Нищо, пак ще възстанови, давай. Да му закачим отдолу една турбичка вода, ран да я пусне. Той си додържава нож, фана. Аре, дръж сега. Давай насам. Как хубаво си държеше нож, фана ли го това? Без обхват. Да го направя. Без обхват. Давай, излезе там от обхват. Той има малък приемник. Его нож, дръж. Няма ли? Чук ти му радаря в дроти посок. По-близко му кажа. Дръж го тук при тебе тогава.